Най-опасният град за живеене в света не е Ню Йорк. Въпреки опасните му квартали като Бруклин, където постоянно стават убийства, Ню Йорк има своите сейфти зони, така че не може да се каже, че е изцяло опасен. Най-опасният град дори не е Рио де Жанейро. Въпреки опасните фавели и постоянните банди, които тършуват там, Рио де Жанейро също има своите безопасни зони и не е изцяло опасен. Най-опасният град на света дори не е Мексико Сити. Въпреки че и той си има своите опасни зони, има си своите опасни квартали и постоянно бушуват банди, най-опасният град на света е много по-опасен от тези три града. Там няма сейфти зони. Целият град е едно бойно поле и е същинския ад на земята. Няма образование, няма култура, няма достъп до храна, до вода, няма нормален начин на живот, а хората постоянно са изложени на риск. И именно това е столицата на Хаити, Порто-Пренс. Убийства, рекети и грабежи. Това са само част от нещата, с които щяхте да се сблъскате, ако бяхте родени там. 80% от града е завладян изцяло от банди. Банди, които контролират водата, които контролират храната, кое да се внася в държавата, кое да се изнася от държавата. Военни групировки, които нямат грам съвест и прилагат рекет на всеки един член на този град. Дори хуманитарните помощи не могат да стигнат до хората, защото са контролирани именно от тези банди. Над 1,5 милиона души страдат от трайно недохранване, а това е по-голямата част от населението на цялата им столица. По-голямата част от населението се храни не повече от 2 пъти седмично. А чистата вода там е лукс. Бандите контролират изцяло питейната вода и я носят с водоноски до населението, ако само са в добро настроение. Ако не са, пиеш от мръсните реки. И съответно холерата и множество други болести са направо в епидемични стойности. Няма училища, няма образование, над 1,5 милиона деца изобщо не са пипали учебник и тетрадка. Всички училища са превърнати в лагери, но образованието като цяло им е най-малкият проблем. Защото те просто няма с какво да живеят. Там работа няма, пари откъде да се вземат няма. Буквално хората стоят и се крият по къщите си по цели денонощия, защото се страхуват да излязат навън. И като казваме къщи, си представяйте нещо, кой знае какво, говорим за бомбардирани блокове. А полицията, държавата и армията като цяло са абсолютно безпомощни, защото армията изобщо не съществува, тъй като е разпусната след влизането на американците през 1997 година. Армията е разпусната, няма кой да защитава народа и следователно само бандите контролират цялата държава. А те са толкова долни и алчни, че просто заличават човешкото и заличават абсолютно всичко. И поради невъзможния начин на живот, там повечето хора се принуждават именно да се включат в бандите. Където опасността не е по-малка, но поне ще може да вземеш каша и хляб за семейството си. И съответно да отидеш от другата страна. Но съответно не всеки има шанса да влезе в тия банди. Съответно останалата част от населението просто остава да мизерува. А на това отгоре на капак за всичко ги удари и огромно земетресение през 2010 година. 7 по Рихтер просто изравни цялата столица с земята. Което е едно от всичките неща, които прави държавата абсолютно неспособна да функционира самостоятелно. Дори някой да е имал къща, в която да е можел да живее и да бъде в безопасност, тя вече е срутена след земетресението. Съответно, по-голямата част от населението е бездомно и живее под някакви руини. Както казах, това е ада на земята. Горките хора от Хаити. Ако харесвате такива клипове, харесайте клипа, абонирайте се за канала и пишете в коментарите коя искате да е следващата тема.